Циганин съм. Детството ми босо прошумя с катун под нощни хладни. Ала нож в джоба аз не нося и не дем на кон да ти открадна. Циганин съм. От волия ядох, водих мечка в пек и снежна киша. Но от скръп не пея като дядо, дом си имам и на книга пиша. Някога игрите ми отнеха, скитах жива живеница. Но погледай днес в градски дрехи, как играят двете ми дечица. Плувах по води, но не с корито, кон крилат веднъж ли ме при мами. Аз видях страни до днес, които и на сън не е видял баща ми. Нека плиска буен дъж, небето да трещи и буря зла да стене. Не главния през нощ, а ток ми свети и свето улавям с антена. Усин Керим.